Здравейте хора, днес ще играем с Тео на някакъв мод. Не сме го пробвали двамата до сега. Изглежда забавно. Очаквайте много смях в това видео и нека започваме. Така, зарежда. Какво да кажа? Идва. Почваме, гайс. Хора, както разбирате, както каза Сави, ще играем на Guess Who Board Game. Мисля, че предния път играх за тази игра, по друга игра, В Натео канала. Хора, играем в Натео канала. Ще оставя линк долу в описанието. Waiting for option. Make you section. Standard mode. Давай, Тео, ти го кликай. Standard mode. Аз изобщо нищо не избрах. Стандарт. Мога да кажи ми, че бъде хубаво. Yes! Да! Нърф. Не! Нърф е по-яко. Аз си го... Теодоре, трябваше нърф пистолети да изберем. Това ще да е по-яко. Сега те нещо по... Да си го избереме. Просто кажи кое е твоето. Заради оставам се Норов. Към Норов. Не, чакай, аз вече си избрах едно мега яко. Окей, започваме. Аре, казвай. Не, това е твой ред е. Да. Сега те питам. Коя Херотон жена ли или е мъж? Може. Окей. Я. Карам всяка една жена. Брат, моето е нещо между двете. Хора, вижте. Това е малко странно. Това е малко кринч. Моето е малко кринч. Това наистина е малко кринч, моето. От признам кое е. Даниел ли? Не знам. Май не е този грозник. То е много грозен. Махни го този грозник. Не ми харесва. Така, Тео. Твоята характер или там каквото е, млад или старе? Да кажа, че е млад. Не като баба. Като примерно Ало, като този дядо. Пак е дядовците. Брат, то почти няма дядовци. Добре, ама как се... Готов съм аз. Има Давид. Има Дейвид. Е сам. Ама няма Тео. Виж Тео. Ама Лео. Това е Лео като Тео. Ако маднем лото стат. Чай малко. Това има бяла коса. Махай го. Get out. И това преча малка Дейвид.
Дейвид не е дядо. I am done. Готов съм аз. Не! Това е дядо. Кармен е дядо. Да. Кой е Кирилов? Кринж ли е? Какво? Кринж ли е? Кринж ли е? Кринж ли е? Малко е кринж. Дейвид е малко кринж. Махам всички, които не са кринж. Това не е кринж. Това не е кринж. Това не е кринж. Този ми е малко странен. Ти готов ли си? Че той е кринж. Този е кринж. Това е кринж. Този е кринж до Ерик. Кринж е. Да, това е кринж. Това пък е много кринж. Това е най-кринж. Това как да кажеш, че е кринж? Просто е тъмно. Така, аз ще задам един твой въпрос. Твоят характер, момче или момиче, мъж или жена? Можеш това да кажеш, аз вече го използвам. Можем! И добре, просто как ти да е. Мъж или жена е? Няма да отговоря, защото използваш един и същи въпрос. Имаме право. Няма. Добре, твоят характер... Желязо има ли по него? Желязо има ли по него? Желязо. Има ли? Няма. Няма желязо, значи този не е, този не е, този не е. Това не е трудно. Това е най-добрият въпрос, който можех да задам. Този Джордан е ча. Мисля, че не взима желязо, не. Фарах и Дейвид имат. И тази има. Е готов. Не, и тази. Хора мисля, че ми махна кирата от дъската. Аз съм сега. Питам сега въпрос. Първият кирата. Ага. Има ли костюм или просто като човек, като този, като Ник или като Габе, тези, които нямат костюми? Има ли костюм или няма? Няма костюм. Няма. Джордан има. Ерик има. Само 3. Добре, на твоя характер, кожата му тъмна ли е? Също. Кожата му тъмна ли е? Примерно като кожата на Сам и Лили и Фарах, или е като на Ник, Дейвид, Майк и Рейчел. Кожата може да прилича като... тъмна. Не чак толкова тъмна. Като на кой, примерно? Като на Лили може. Там. Не чак на Лили най-добре. На Лили излежа точно. А на Фарах ли? Като на Фарах.
махаме сам, махаме Ник. Тази има много тъмна. Тази на тия двамата са много тъмни. И тази е зелено. Въпрос, кой да те убие? Дън. Хора, ще има втора част. Ще правим отделно за всеки рунд. Ще направим първи сезон. Ще бъде от 5 рунда. Така, Само ще посети казва. какъв ти е въпросът? Кой е килътър? Има ли коса? Коса дали има? Има ли много красна коса? Много коса. Не няма, не. Аз знам си те са. Кой е? Едно. Мио. Ти си ги сложи на това. Какво е бил Мио? Еми хора, това беше първа част. Чао!